Сърце за живите е роман, който недвусмислено ни казва защо е важно да слагаме предпазни колани, когато шофираме. Майлис Дьокер Ангални разказва историята на Симон, 20-годишно момче, което обича сърфа. Една сутрин той, заедно с няколко негови приятели, се отправят към дома. Изтощени, но щастливи от прекараното време на гребена на морските вълни. Особеното тук е, че единствено Симон се вози без предпазен колан в колата. Приятелят му губи контрол над автомобила и Симон забива глава в предното стъкло. Когато го измъкват от смачканите ламарини, само сърцето му бие. По-късно в болницата се оказва, че състоянието му е наистина тежко и необратимо. Но сърцето на Симон не умира. То започва нов живот в чуждо тяло, а историята му носи послания към целия забързан свят, за да ни накара да си дадем сметка за цената на живота.